Здравейте! До края на деня времето в страната ще е ветровито. В Източна България на север от планините с умерен и силен южен вятър. След обедните часове облачността от запад отново ще се увеличава и вплътнява. При вечер над Западна България ще започнат превалявания от дъжд, а мъглите почти навсякъде ще се разсеят, най-късно около Видин. Там дневната температура ще достига 2-3-4 градуса, докато в останалите райони ще са между 7 и 15 градуса. В планините днес времето ще е динамично, с променлива облачност, силен югозападен вятър и чести превалявания. Над 1400 метра височина ще вали сняг, а в по-високите места дъжд. Поради силния вятър и високия риск от лавини, днес не се препоръчват разходки във високата част на планините. Температурите ще са над средните за средата на януари от 0 до плюс 7 градуса. През следващите дни у нас валежите ще са често явление. Утре температурите ще започнат да се понижават и дъждът на места ще се обръща в сняг. В събота и неделя валежите ще продължават по високите места предимно от сняг. Максималните температури ще са между 3 и 8 градуса. Такова ще е времето. Желая ви хубав следобед с TV7.